Най-малко 29 души станаха жертва на ледената стихия, която обхвана Съединените щати през изминалите денонощия. Паралелно с тежката метеорологична обстановка, властите в щата Мейн разследват причините за катастрофа на частен самолет, при която загинаха 7 души. Жестока зимна буря парализира голяма част от американските щати през уикенда. В пика на снежната стихия, хиляди домакинства останаха без електрозахранване, а транспортните връзки в големите градски центрове бяха прекъснати. Според официалните данни, смъртните случаи, свързани с метеорологичните условия, вече са най-малко 29. На този фон, трагичен инцидент в щата Мейн отне живота на 7 души. В неделя вечерта, около 19 часа и 45 минути местно време, частен бизнес самолет Bombardier Challenger 600 се разби при излитане от международното летище в Бангор. По време на инцидента, в региона е регистриран силен снеговалеж и критично ниска видимост. Машината е паднала и се е запалила на пистата. Пристигналите на място екипи на спешна помощ са установили смъртта на 7 души. Единственият оцелял, член на екипажа, е транспортиран в болница с тежки наранявания и опасност за живота. Катастрофата наложи временно преустановяване на работата на летището в Бангор. Разследването е поето от Федералната авиационна администрация и Националния съвет за безопасност на транспорта. Проверява се дали техническа неизправност или човешка грешка в комбинация с екстремните метеорологични условия са довели до фаталния край. За още новини, на страницата ни във Фейсбук Изби новини от Испания.